Предстои ми да се запозная с Гергана, която живее в център от семеен тип 2. Тя е едно много слънчево дете. И има много майки. С твоя помощ бихме могли да сбъднем едно от нейните желания. Съгласна ли си? Разбира се. Водя детска вокална група Слънце, в която пеят около 50 деца на възраст от 3 до 18 години. Грижим се с голяма любов за децата, така че още едно дете е добро дошло при нас. Ето и нашата Гергана. Здравей, Гергана! Здравей, Гергана! Кажи, аз се казвам Мариана. Приятно ми. Как се ми казваш? Аз съм Гергана Дога, така Гергана. Браво! Тя е как е Гергана? Нова рокля. Имаш нова рокля? Да. Това ти ли си? Да, аз. Аз много хубава рокля си тук. Има. Тя е като бал на рокля ти, да не би да си била на бал. Да. Да. А тук? Да, до Коля. Това на Коледа? Или? И Гергана Дога. Аха. Гергана Жоже ли е била? Да. Бричка, как да кажа мама, колко те обича. Покажи колко много обичаш мама с ръчички. Ето детето. Със сърчицето обича мама. Ето София мама. София мама. Това сърчице за мама ли е? Да. Обичаш ли да танцуваш, Гери? Да. Гери? Да. Имам една страхотна изненада за теб. Да. Хайде, Гери. Влизаме и тръгваме. Гери, приятно прекарване. Да. Чао, Гери. Ти тръгваш с мен. Чао. Да, да. Чао, отиваш. Сега ще има изненада. Да. Чао, Гери. Хайде. Внимателно, хвани се. Да. Радваш се, нали? Да. Да. И аз се радвам. Да, в това бушче ще се качим. Хайде, ела от тук с мен. Не, не, я, да. Да, изненада. Здравейте, аз съм Мариана Миланова, а вие сте с Открий ме. Предаването, което открива различните, които често не забелязваме или нямаме очи да видим. В миналия епизод се запознахме с Гергана, едно слънчево дете, а днес предстои да сбъднем едно нейно желание. Вече ни очакват на едно прекрасно място, така че, Гери, хайде, хайде да тръгваме. Хайде да тръгваме, мама. Хайде. Хайде. Точно. Чао. Чао. Тръгваме сега към изненада. Не, не, нагла. Да. Радваш ли се? Да. Много ли? Много. Точно така. Точно така, Гери. Да, да, да. Аз на как е Гергана. Ти си как е Гергана? Да. Защото се грижиш за децата. Сърце. Сърцето на мама. Сърцето на мама. Да. Голямо ли е мама. Сърцето на мама? Голямо ли е сърцето да. На мама? Колко е голямо? Много. Много. А къде е сърцето? Ей, пуша. Тук. Да. Ето и той тупчум. Как прави сърцето? Сега макон. Да, ви. Тук, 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 тук. Малко. Да. Малко. Чувстваш ли се хубаво? Да. Да. Красива. Да, красива. Има е меки. Да. Имаш хубава панталка. Да, мацина има. Да, и аз имам хубава рокля. А, да. Има. Да. Харесва да. Ли? Да. Обиди. Обичаш ли? Да. Благодаря. Много. И аз те обичам. Да. Ти тук имаш много майки, да. Нали? Има. Много.
Много майки? Не. И те те обичат и ти ги обичаш? Не, много. Много, да. Тихо. Тихо. Пазим тишина вече, защото пътуваме към изненадата. Е, обите. А, ти обичаш да пееш с микрофон? Да. Е, добре, да. Много се радвам. Има концерт, кой е? Има концерт? Да, има. А, има концерт. Да. А ти обичаш да пееш? Да, бинга. И обичаш с микрофон? Да. И да танцуваш? Да. А, да, разбрахте. Браво. Да, я канка. Да. Ами това е чудесно. И дойде, а вие канка. Това е Русе. Русе? Да, Русе. Ние сме в Русе, нали знаеш? Да. Да. А не Русе няма. София. А ти обичаш в София, така ли? Ти май рядко се возиш с автобус, да. Нали? Да. Много рядко. Много. И ти затова обичаш сега, да. Нали? Значи ти харесва? Да. Вече искаш ли да слагаме диадемата? Не. Топло ли? Да, топа. Е, топло ти е с диадема? Да. Е, как с диадема? Да, да, топа. Добре, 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 добре. Как може с диадема да ти е топло? Благодари. Благодари. Добре, добре. Няма да слагаме диадема. Няма. Значи махаме диадемата, нали така? Да. Добре. Няма. Корона. Ненага. Ето. Ненага. Сега приближаваме към изненадата. Да. Айде, слизаме. Гери. Хайде, Гери. Пристигнахме. Гери, кака. Кака, Гери. Дай ръка. Така. И къде тръгваме? Към изненадата. Нали? Хайде. Да. Сега от тук минаваме. Ти от тук, аз от тук. Влизаме вътре. Тихо. Да. Да, заповядайте. Мерси. Здравейте, здравей, Наталия. Здравей. Добър ден. Добър ден, Гергана, добре дошла. Мария. Мариана, добре да, дошла. Да, радвам се, че отново се виждаме. Добре дошли в залата, в която репетира детска вокална група Слънце при Общински детски център за култура. Тук пеят много деца. Така. Да, ще махнем якито. И Гергана... Кака Гергана? Кака Гергана си, да, добре. Тя е голяма. Да. Чудесно. И... Махаме диадемата. Махаме диадемата. Айде, чудесно. Да бъдеш красива, нали? Кака Гергана? Това е. Заповядай, миличка. Заповядай. Това е Кака Гергана. Тя наистина е голяма. Разбрахме, че от Мариана, водещата на предаването, че... Кака Гергана много обича да пее. Много пенка. Така. А сега това е Вая. Запознайте се. Здравейте. Аз съм Кака Гергана. Кака Гергана. Това е и Вайла. Ева. Аз съм Гергана. Това е най-малката ни певица Елена. Елена, дай се ръчичката. Дай ръчичката. Хайде, мила. Тя се притеснява. Нищо. Хайде. Това е Бориска. Аз съм Гергана, тата. Така. Това е Дария. Тата. Така и това е... Кака Гергана. И това е... Гергана. Харесва ли ти нашата зала, в която работим? Да, има. Да. Герганче, ще изпеем днес. Ало, посланчице. Да. Ало, идали. Сега. И още... Разбира се. Сега съм ти приготвила за теб една изненада. Ние работим с истински микрофони
И съм ти приготвила микрофон, с който пеят звездите, нали? Ти искаш да станеш голяма звезда? Да. Да, нали? Да. Виж как знам. И да. Герганче, ето, я кажи нещо на микрофона. Истински микрофон. Да. Давай, миличка. Да. Добър ден. Добър ден. Аз на кака ти говориш за тенкна, на една ли ти вишна и на кола мама. Чудесно. И Гери, тъй като разбрах, че много обичаш да пееш, и ти подарявам един диск с песни на децата от детска вокална група Слънце. Ама Иза. Нали? Да. Ама Иза. Да, я казвам. Да, добре. Хайде сега да изпеем песничка. Искаш ли, миличка? Да. Добре. Хайде, ето ти микрофонче. Да. Давай, Рожбо. Хайде, Рожби. А ние ще помагаме. Герган, ти правички? Ай. Хайде. Гергана ще бъде една от нас, нали, милички? Хайде. Нинко. Внимателно, Гери. Хайде, така. Внимателно, милички. Хайде. Едно, три, пи. Ай. Готови. Не работи ли? Спрямо батерията. Да. Хайде отново. Ето, направих. Извинявай, паднала е батерийката. Работи. Я кажи сега. Да, работи. Всичките утрени адреси.
Браво! Браво, Гери! Браво! Страхотна си! Много хубаво пя! Радваш ли се? Да. Аз също много. Да. Много, обиди! Ако гонте тетето. Това е сърчицето, нали? Аз е моя тетето, Кикара. Да. Мама. Това е сърчицето на мама, нали? Да. Аз много благодаря на децата. Да. Благодаря и на Наталя. А сега е време да тръгваме. Ти се справи чудесно. Това ми да. Чудесно. Справи се чудесно и ти предлагам да тръгваме за София. За да не забравим. Тръгваме София. Да. Хай. Защото ще закъснем. Да. Хайде. Хайде, миличко. Да. Кажи довиждане на децата. Чао. Обиди. Ето, подаръка да не забравиш. Гели, да не забравиш подаръка си. Мажо. Чудесно. Да. Хайде, тръгваме. Харесаха ли ти децата? Еди, дай да дойда. Тя отива в София. Да. Хайде, Гери. Ето ме отново в София. Докато пътувах обратно насам, си мислех, че деца като Захари и Гергана са истински щастливи. След срещата с тях започвам да си мисля, че животът с такива деца има две страни. Може да бъде много труден, но може да бъде и благословия. При мен днес отново тук са две от майките на Гергана. Весела, която е психоаналитик, и Стоянка, която се грижи за Гергана в центъра в град Русе. Този път обаче тук е и Гери, или както всички ние вече я познаваме, Кака. Кака Гергана. Гергана. Еди, дедо. Как си, Гери? Добре дошла при мен. А? Стоянка, каква беше първата реакция на Гергана, когато се видяхте отново? Гергана беше много усмихната, щастлива, разказва с, на висок глас какво е преживяла, колко много Каки се пели песничката за слънцето, което тя много обича. И влизайки, тя взема моливче и започна като микрофон да пее цял след обяд. Ало, Израи, моля, Израи. Да се покаже. Ало, ало, слънчице, моля, покажи. Моля, Израи. Как се отразяват подобни емоции на деца като Гери? Това е събитие в нейния живот, това е преживяване, защото всички, не само тя, всички започват да говорят за него. Така че това има огромно значение, за да може детето да има събития, на които да се опира, от които да сглобява собствената си история, за които да слушат другите, че говорят. Не само емоцията на радостта и щастието, които, разбира се, са много важни, но могат просто да бъдат като повея на вятъра, да се появат и да изчезнат. Докато разказа вече за това събитие, това, че ние всички сме съпричастни, и вие, и аз, и Стоянка, и нейните приятели, и детегледачите, да. Това вече е много важно. Това е много важно за Гери, да. А и тя става все по-самостоятелна, защото Стоянка ми разказа как на павилиона, който община Русе ни е отпуснала на сдруженията и пространство да продаваме мартениците, които персонала и децата правят всяка година, т.е. не да ги продават, а да ги даряват. Гери се е появила в изключителна форма, много ентусиазирана, пейки песента за слънчицето и за много кратко време успява да продаде толкова мартиници, колкото за няколко дена другите възрастните не са успяли да направят. Всички това... тези малки средства отиват за разнообразни дейности с децата. Това пак е онова отключване на таланта на Гери. Абсолютно инстинктивно да дарява любов на хората, така ли? Да, и да се чувства добре, да се чувства на мястото си. Защото понякога в чисто човешки план на човек му отнема много време да разбере какво му е мястото сред околните, в семейството, сред другите. А виждаме Гери, че след всяко преживяване, и това е особено значимо с изненадата, тя някак си се чувства на мястото си сред нас и сред останалите хора. Например, очакваше с огромно нетърпение да се срещне с вас. Дете за мама. Обете. Сърчице за мама правим, нали? Да. Аз мисля, че Гери нарича мама всички добри жени, които среща по пътя си, а Кака тези, които счита за връстници. В известен смисъл тя е права. Ние можем да научим много интересни и ценни неща
от Гери, защото образа на майката е точно такъв образ, който дарява любов. Прекрасна си, Гери. Аз бях в залата и видях децата колко лесно я приеха наистина. И тя много добре се вписа сред тях. За нея важна ли е тази оценка на одобрение? Мисля, че е много важно за нея да се чувства харесвана и приета. Тя е такава, тя е отворена навън и това е важно за нея. Затова ли наричат децата с синдром на Даун слънчеви деца? Да, и за това, и за това, но те са много, как да кажа, от една страна обичливи деца, от друга страна, нали, в моята 30-годишна практика са едни от малкото деца, които с готовност откликват на всякакви педагогически занимания. Тоест, това са деца готови да участват, Стоянка най-добре ще го кажа, в организирани занимания и са много благодарни за това. И са лидери. И в случая с Гери, Гери е лидер, наистина е лидер. Какво ние като общество и като хора трябва да знаем още за хората, които имат синдром на Даун? Как по-лесно можем да ги приемем? За мен е много сложен и дълъг въпрос, но нека да кажа, че малките деца, те нямат колебание. Малките деца, които все още не са наплашени от възрастните и не са, как да кажа, придобили техните предразсъдъци и страхове, карани, а предразсъдъците се крепат смисъл, на да. Страхове, са абсолютно спонтанни, нямат проблем с това, че другото дете може да е малко по-различно. Намират начин как да общуват с тях. След това става сложно, защото хората се страхуват от собствените си различия, потискат ги, не правят някаква работа по себепознание, за да ги опознаят и всичко това им пречи да бъдат истински добри, щедри и толерантни към различните хора. Защото се страхуват? Не се ли страхуват просто защото нямат знания? И страха е естествена реакция срещу новото, срещу непознато. Информацията, разбира се, винаги помага. Въпросът е как получаваме тази информация. И аз силно се надявам, че благодарение на това, което вие правите, и на деца като Гери, като Захари, който споменавате, по добър начин информацията ще стигне до хората, за да имат представа от какво тези деца имат нужда, как да общуват с тях, но преди всичко колко те са открити, добронамерени и как в срещата с тях могат да изкарат от тебе най-доброто, което дори ти сам не знаеш, че си способен. Не се избива на танец. Сбивай на танци. Сърцето на мама. Направи го това сърчице да го... Да? Браво. Последен въпрос и към Весела, и към Стоянка. Какъв е вашият съвет към хората, които извръщат очи, когато се срещат с различно? Хората, когато наистина се срещат, когато има истинска среща, всеки си тръгва от срещата променен. Отвръщайки се от различното, вероятно пропускат една от най-ценните срещи в живота си, от която могат да излезат по-добри и обичащи повече себе си, не само другите. Забелязвам, че нашето общество се е променило. Защото като Гергана и всички други останали деца, живеем в един квартал, който са само млади родители и тези млади майки с удоволствие разрешават да отиват да возят колички, да ги милват. Да общуват с тези деца, да им поднесат подаръци, канят ги на рождени дни. Така че младото поколение започна да обича и различните деца. Пожелавам си да чуваме все така хубави новини, защото обществото наистина има нужда от това да се променя. Благодаря. И аз благодаря много, благодаря, че ни бяхте гости. Кажи чао, Гери. Дай сега сърчи си. Хайде. Браво. Бягай да гушниш кака. Прекрасно. Прекрасно. Не. Това е микрофончето. Ела да ми помогнеш да направим финалния анонс заедно. Искаш ли? Ти ще седиш сега пред мене. За малко да станеш и водеща, не само певица. Това беше всичко за днес от Открий ме. Предаването, което откри момичето с голямо сърце, Гергана. Колкото повече знаем за различните хора, толкова по-добре ще ги разбираме. А колкото по-добре ги разбираме, толкова по-добре ще се чувстват те самите. Както и техните близки. Бъдете с нас и следващият път, за да видите кой е третият ни герой.
чудесно си.